Здравейте, почитатели на футбола. Следващите минути ще ви покажем най-интересното от двобоя на третия кръг в елитната юношеска група до 19 години между съставите на Ботев Пловдив и Витоша София. Двобой, който се провежда на помощно игрище на базата в Коматево. Добре ще различават и двата отбора. Домакините от Ботев Пловдив традиционно в жълто-черния екип, а гостите от столицата в зелено. Домакините от Ботев Пловдив на вратата с номер 99 и Милко Баданов. Пред него полеви играчи 3 Мартин Христов, 6 Мартин Русев, капитан на отбора, 18 Атанас Чернев, 11 Стефан Попов, 17 Бисер Бонев, 8 Пламен Цончев, 9 Георги Трифонов, номер 10 Иво Казаков, 7 Петър Итов и 13 номер Венцислав Богданов, наставник Петър Пенчев. По традиция вече в и предишния двобой от първия кръг, който наблюдахте пряко в ефира на B1B Sport TV, Ботев с група от 15 души, само 4 резерви за домакините. На вратата Мартин Панев с номер 1 и останалите 3 полеви играчи са 5 Николай Василев, 19 Юсиин Касов и 14 Благовест Величков. Така че малък избор и ротация за Петър Пенчев. Ето и гостите от Витоша София. На вратата с номер 1 Александър Евтимов, пред него 11 Боян Трайков, номер 4 Александър Йончев, 31 Георги Найденов, 19 Иван Дойчев, 24 Кристиян Димитров, капитан на отбора, 5 Стилиан Стоев, 30 Теодор Димитров, 32 Филип Филипов, 20 Кристиян Димитров и номер 7 Чавдар Димитров. Старши треньор на отбора Никола Николов. На резервната скамейка до него вратаря Борис Тодоров с номер 12, 8 Давид Ганчев, 18 Даниел Евтимов. Сега да проследим тази атака. И тук добра намеса и като цяло доста напрежение пред вратата на Витоша още в началните минути. Другите резерви 18 Даниел Евтимов, 28 Кален Чакъров, 17 Милен Велков, 6 Михаил Йончев и 10 Станислав Петров. Среди на тази среща главен Георги Иванов от Пловдив с асистенти Цветан Горанов и Иван Копчев, делегат и наблюдател на Българския футболен съюз Георги Георгиев, също от града под тепетата. Да проследим сега Бисер Бонев, добре изпълнява вдясно от вратата на Евтимов, прехвърли целия куп от играчи, така че нищо опасно. Очаква се, разбира се, Ботев Пловдив като фаворит в тази среща да вземе инициативата още в първите минути и да притиска съперника в собствената му половина. Така че напълно логично териториално надмощие на канарчетата, които, така казах ги вече в прякия ефир, наблюдахте в първия кръг. Първия матч от този сезон, един на един престижно равенство на Гнездо на Орли срещу Лудогорец. Във втория кръг момчетата на Петър Пенчев в момента наблюдавам програмата, за да ви кажа, почиваха, тъй като трябваше да играят с Дунав Русе. И така че това е първото им домакинство пред на своя терен, така да се каже. И със сигурност ще търсят първа победа и според мен и то убедителна, тъй като Ботев Пловдив винаги са с традиции в елитната юношеска група до 19 години. Докато състава на Витоша определено има какво се желае. В столичния тим в първия кръг състава започна с, така бих казал, хубаво летящ старт, 2 на 0 като гост при гостуването си на Хебър в Пазарджик. Във втория кръг обаче логично отстъпиха на Лудогорец Разград с 1 на 3 в столицата и сега след победа и загуба предполагам, че на възпитаниците на Никола Николов ще търсят достойно представяне. Явно са дошли да откраднат точка, ако могат, поне на негостоприемния терен в Коматево. Първа възможност сега и за зелените. Балонно центриране без проблеми за вратаря Милко Баданов, който показа добри качества и в двубоя срещу Лудогорец. Силно изритена напред топка, без проблеми сега и за неговия колега Александър Евтимов, който лови без проблем. Докато сме още в началните минути на този двубой, да ви съобща и останалите резултати от този трети кръг. Отборът на ЦСКА, шампиона, който ще защитава титлата с тази година в U19, почиваше заради отказването на състава на Дунав Русе. В останалите срещи Сокол Марково, Славия София 1 на 5. Сега леко разбъркване в наказателното поле на домакините. Справиха се.
В останалите двубои, Септември София, Национал София 4-0, Локомотив Пловдив, Пирин Благоевград 0-1, тук може да кажем изненада за другия пловдивски тим. Левски София в дербито на Крагъв, в едно от двете дербита, разгроми така неочаквано, така поне според мен, Коравия състав на Черно море Варна с 5-0, Царско село София, Нефтохими Бургас 1-0, Хебър Пазарджик Монтана също 1-0 и Лудогорец Разград Берое 3-0, среща, която също наблюдавахте пряко в ефира на Биоамби Спортиви. Виждате и най-върлите фенове и почитатели на имащи старша възраст на домакините са заели места на базата в Коматево. Сарийски сигнал сега. И прекъсна този опит за атака на домакините, но така ще бъде най-вероятно. Действията ще се развиват в половината на Витоша, а гостите ще разчитат предимно на контратаки. Изключително приятно впечатление в първия двобой, когато гледахме състава на канарчета, ми направи именно този играч с номер 17, Бисер Бонев. Много бърз, повъртлив. Също опасен е и девятката Георги Трифонов. Сега една от редките атаки на гостите с номер 20, Християн Димитров, под ясното крило центрира. О, добра намеса на централния бранител тук на Ботев. Така че виждате, че контрите не са съвсем безопасни за състава на Витоша. Глуфодър отляво на вратата на Баданов. Доста снажни са бранителите и по-голяма част от играчите на Ботев, така че имат ръстово превъзходство. Виждате, почти всички така възможни места на безопасно разстояние са изпълнили зрителите тук на базата в Коматево. Нищо не се получи при този корнер. Отново изсипа на топката и справят се бранителите на Ботев. Още един опит за атака на столичани. Така успяха да изнесат топката определено от своята половина. Сега безадресно центриране и домакините ще започнат атака, която със силно изритена от Баданов топка към централната част. Излиза в тъч. Добре набира скорост тук канарчета. 4-3. Хубава атака. Пропусна топката към Бисер Бонев. Възможно за домакините. Ето го и първия гол. Бисер Бонев, именно момчето, за което ви говорих, в тази 9-та минута вече, ако не се лъжа, открива резултата. Напълно логично 1-0 за домакините от Ботев Пловдив. Много добре се разви тази атака. Триходова комбинация на скорост, бърза и отлично. Пък мисля, че Георги Трифонов бе това, който пропусна технично топката и Бисер Бонев не обезпокоен, оставен сам в наказателното поле, без проблеми прати топката в долния десен ъгъл на вратата на Александър Евтимов. Така Ботев повежда срещу Витоша с попадението на Бисер Бонев тази 9-та минута и столичани отново започват от центъра. Така едно не много добро упражнение, но видяхме, че направиха две атаки играчите в зелено. Сега отново се опитват със сигурност. Няма да се предадат. Въпросът е, че този гол най-вероятно ще така по-успокои малко жълточерните, които с по-голямо самочувствие ще продължат да атакуват съперника, както го правят и в момента. Но стене, поне в първите 10 минути, приятно впечатление прави, че отбора на Витоша и наставника Никола Николов не се затварят в глуха защита. Сега още един опасен удар този път. Изстрел от Бена Венци Богданов. Много така опасно на сантиметри покрай десния страничен стълб. Реагира вратаря Евтимов. Беше покрил добре ъгъла си, но не се знаеш, ако бе в очертанията на вратата, какво би се случило в тази ситуация. Така че Ботев вече се по-сериозно затяга обръча около вратата на Витоша. Столичани със сигурност ще разчитат на контратаки най-вече. Незабележими до момента са съдиите. Георги Иванов. Повтарям още веднъж главен. Цветан Горанов, първи асистент от близката страна и от далечната Иван Копчев. Сега поредно центриране. Този път справиха се с дружни усилия бранителите на
в Витоша и опитват сега атака по лявото крило. Предимно предпочитат от тази част да атакуват. Явно са усетили, че може би там по-лесно. Сега смениха фронта и в дясно. Отново Бисер Бонев много активен, успя да отнеме между двама. Да видим, увлече се обаче в индивидуален пробив. И топката му бе отнета. Със сигурност това момче има бъдеще. Предполагам и от мъжкият тим на Ботев. Така са го набелязали. Както и Фарерио Спасов и много други наставници. Илян Илиев на Черно море от мъжките отбори в FBET Лига. Обръщат се по-голямо внимание към детско-юношеските школи, което е наистина достойно за адмирации. А Ботев е с традиционно силна школа. Тук успяха да спрат тази атака гостите. Тъч изпълнява Стоев. Към Чавдар Димитров. Той е затворен там и виждате каква висока преса налагат домакините. Успяха да се измъкнат тук играчите на Витоша и отново по левия фланг. Стигнат само до тъч. Преди централната част. Със сигурност това попадение така може би ще отвори още повече играта, тъй като наставникът на Витоша Никола Николов може и да промени в движение схемата на игра, поне за момента не се наблюдава такъв ход, но се очаква, тъй като вижда колко напред са изнесени играчите на Ботев Пловдив. Така, заради топлото, горещо време бих казал, нормално и да не е много високо темпото. Не на ходом, но в леки обороти се движат двата отбора. Вратар Евтимов сега надясно към 31 номер Георги Найденов, който има доста работа в тези първи минути. Срещу него е Бисер Бонев, най-активният играч. Хубав далечен пас, сега ще успее ли да стигне да им и центрирането. Справиха се отново, възможно за добавка. Стилян Стоев бе този, който центрира топката, но домакините успяха да изчистят тук. Похвално е, да, за опитите на Витоша да не играят толкова затворено. Опитват се да се надиграват също. Класният състав на Ботев. Сега отново топката е отнета. Бисер Бонев не се получи. Високият централен защитник Мартин Христов за домакините подхваща тази атака. Виждат се, че опитват и да пресират тук играчите на Витоша и то не е лошо. Технично сега с пета добро отиграване. Атрактивно, но не е много ефективно. Сега отново от лявата страна центриране. Добре. И отново трябва да се намесва централният защитник Мартин Христов. Браво, браво, наистина. Успява да пробият на няколко пъти по фланговете отбраната на Ботев и Витоша показва, че не случайно е стартирал с победа срещу Хебър. Сезона в елитната юношеска група до 19 години. Така навлизаме вече в 15-та минута на двубоя. Ботев води с 1-0 след попадението на Бисер Бонев в 9-та минута. Така по-успокоиха малко темпото домакините, след като стигнаха до гол. Виждате в дъното на вашия екран Петър Пенчев, който дава указания. Поредна атака за Ботев. Сега отлично отклоняване към Казаков. Възможно за Казаков и 2-0 за Ботев. Так му би казах, че успокоиха темпото и отбора на Ботев отново изригна с тази добра атака. Този път отново много добро разиграване в предграницата на наказателното поле. Иво Казаков така добре се пласира, бе намерен и без проблеми в долния ляв ъгъл на вратата на Александър Евтимов. 2-0 вече за канарчата. Сериозна преднина. Само 15 минути от началото на тази среща. Отново от центъра трябва да започнат играчите на Витоша. Никак не е приятно, но добре се борят до момента, но явно има някои пробойни в защита. Досетиха ги домакините. Видяхте и при първото попадение и при второто недобра ориентация на
отбранителния вал на зелените. Не бяха добре разположени, имаше непокрити противникови играчи и грешките се наказват. Ботев не прощава в такива случаи. Бисер Бонев 9-та и Иво Казаков 15-та, 2 на 0 за жълточерните в този двобой от третия кръг на елитната юношеска група до 19 години. А тук е момента да спомена, че по предварителния календар трябваше да има двобои този уикенд, който предстои за националния отбор, и затова може би програмата е направена така, че да има и междинен кръг, така че четвъртия кръг, доколкото имам информация, ще се изиграе в сряда. Междинен четвърти кръг на 26 август, където отбора на Ботев ще трябва да гостува на Берое Стара Загора. Много интересен двобой. Така наистина ще бъде приятен за гледане и за зрителите, и за тези, които посетят стадиона в Стара Загора. Докато отбора на Витоша пък почива, тъй като трябва да играе с отказалия се тим на Дунав Русе. Така че за самочувствие изключително важно ще бъде. А сега нарушение тук. Имаше стълкновение. Отново възможност за Ботев. Топката премина успоредно покрай гол линията. Нямаше кой да я засече обаче. Пропуснаха трети гол тук домакините. Явно така в шок са леко играчите на Витоша. Сега целият отбор в зелено се прибира в наказателното си поле. Докато на крилете на вдъхновението домакините продължават да доминират. Кой, ако не е друг, Бисер Бонев ще центрира отляво. Центриране и прекрасно изпълнение с глава. Ако не се лъжа, Мартин Русев бе това. Куп от играчи в жълто и черно. На първа града много добра комбинация. И капитана, да, с номер 6, Мартин Русев. Явно заучено положение, тъй като отново закъсня бранител в зелено. 18-та минута вече, 3 на 0 за Ботев. И тук вече започва застрашително да се увеличава разликата и Витоша отиват към разгром. Ако не вземе някакви мерки, предполагам, виждам го, че е леко притеснен вече наставника Никола Николов. След сравнително доброто начало, само за 10 минути получиха 3 безответни попадения гостите от Витоша и вече ще гледат да стигнат поне до почетен гол и да запазят някаква по-прилична разлика. Сега нарушение и възможност за Витоша за статично положение. Възможно и пряк обстрел от тук. Макар че не е най-добрата позиция, но при добър изпълнител. Капитана Кристиян Димитров, виждам с номер 24, си прибра топката. Най-вероятно той ще изпълни. Така очудващо, стената сама се отдалечи на необходимото разстояние. Все пак главният сега ще измери необходимата дистанция. Точно така. За първи път ми се случва стената да застане още в самото начало. Обикновено се опитват да откраднат някой друг сантиметър. Да видим сега обаче добра възможност за Витоша. Рядко така имат за пряко стрел. Не е успокоен. Капитана Димитров. Доста неточно. Не знам дали бе центриране или опит за удар, но и двете не се получиха. Трябва да се възползват максимално добре от редките си възможности гости от Витоша. Отново още една опасна атака за домакините. Да видим сега хубав шпагат обаче. Браво. Добра намеса тук на централния бранител. Александър Риончев, ако не се лъжа, който сега се кара на своите съборници, които много бавно се прибират от централната част на терена. И отново пореден корнер, ако не се лъжа. Не, странично хвърляне тъч. Топката до флагчето за изпълнение на ъглов удар. Добре се справиха тук. Боян Трайков с глава изчисти, но отново много бързо губят владението на топката. Сега обаче си я върна. Браво тук на Християн Димитров с номер 20. Добър пробив към точката на дуспата. Възможност и нарушение. Нарушение точно така. Нямаше какво да направи друго тук. Играча на Ботев и останал сам. Фаулира нападателя на Витоша. Наказателното поле и дуспа за Витоша.
Виждам, че и медицинското лице е на терена. Двама играчи, и играч на Ботев, и на вид на Бистричани. Са на земята, да се надяваме, че няма нищо сериозно. Но много хубава атака, пребори се тук добре Християн Димитров. Преодоля първи, след това втори и много добре успоредно, остро центриране към точката на дуспата, където, ако не се лъжа, Пламен Цончев извърши това нарушение, но не съм напълно сигурен. Нямаме добра гледна точка, но по-важното е, че главният съдия Георги Иванов оцари дуспа в полза на гостуващия тим. Чавдар Димитров, виждам, че така се суети около бялата точка, най-вероятно той ще изпълни. Пак вратаря Милко Баданов, виждате къде е сложил топката си под фанелката, явно прави някакви магии. Едва ли ще му помогне това. Централният защитник на домакините, Мартин Христов, е този, който се нуждаеше от медицинска помощ. А другия играч бе направил хубав пробив. Християн Димитров. На вашите екрани. Мисля, че и с двамата вече всичко е наред. Ще продължат. Точно така, номер 7, Чавдар Димитров срещу вратаря Милко Баданов. Двамата сега, един срещу друг, психически, психологически бих казал, двобой преди изпълнението. Навлизаме вече в 23-та минута на двобоя. Поглежда своя часовник, главният съдия, точно така. Номер 7, Чавдар Димитров срещу вратаря на Ботев Милко Баданов. Важен момент за Витоша, ако успеят да реализират, със сигурност ще си върнат в мача, докато евентуален пропуск още повече ще утежни. Да видим, ще запази ли хладнокръвие сега Чавдар Димитров и дали ще успее да нахитри вратаря Милко Баданов, който спокойно стига под рамката на вратата на гол линията. Уточнява тук главния съдия. Предупреждава да не влизат и както често се случва при изпълнение на дуспи. Още преди изпълнението в наказателното поле. Да чуем сигнала сега. Ето го. Чавдар Димитров се засилва. Шут и гол. 3-1. Литна вратаря Емилко Баданов. Тръгна в обратния ъгъл и Витоша се връща в матча в тази 24-та минута. 3-1. Голмайстор Чавдар Димитров от дуспа. Много добра е резултатно за тази среща. За 25 минути видяхме 4 попадения, 3 за домакините, 1 за Витоша. Така че очертава се един голов трилър тук на базата в Коматево. Надявам се и зрителите на базата и тези пред нашия ефир на B1B Sport TV да са доволни от тези 4 гола за първите 25 минути на двобоя. Ако продължи в същия сценарий, очертават се още доста голове, да видим. Вече една идея, малко по-спокойно може да диша наставника Никола Николов на Бистричани, тъй като това попадение със сигурност така ще укрили малко неговите играчи. Да тръгнат още по-смело напред, тъй като виждаме, че и Ботев греши в отбрана. Закъсня да покрие играча в жълто-черно. Нападателя на Витоша и затова се стигна до този 11 метров наказателен удар. Сега доста рискована игра на вратаря Баданов. Главоболие се създава, опита се да покаже техника и за малко отново да има опасност пред неговата врата. Трифонов добре се пребори. Отново Бисер Бонев. Добре сменя атаката надясно. Много бавно се прибират играчите на Витоша. Възможност сега за шут, но двама играчи бяха свободни в жълто и черно. Може би трябваше да комбинира Петър Итов отдясно. Реши да стреля. Много слаб удар право в ръцете на Александър Евтимов. Без проблем. Добре е подготвен терена. Добре, тук с летящ плонш пък сега се справи Атанас Чернев. Много центриране и възможност и Георги Трифонов пропуска прекрасна ситуация за четвърти гол за Ботев. Централна нападател на Канарчета от непосредствена близост от въздуха. Не успя да насочи топката в мрежата. Над градата премина. Тя отново закъсняха тук бранителите на Витоша. За кой ли път вече трябва да им светне лампичката, че
закъсняват при тези пространни центрирания, стоят далече от своите персонални съперници и това създава предпоставки за нови, още по-опасни положения пред вратата на гостите. Добра техника тук на Иво Казаков, автора на втория гол. Връща назад сега към Чернев. При 3 на 1, разбира се, че спокойно ще разиграват канарчета. Отново не бързат. В централната част на терена Цончев сега овладява. Отново към Бисер Бонев. Със сигурност това е човека, който най-много играе с топката. Опит за удар, доста далече. През човек стреля Стефан Попов, но въпреки, че нямаше добра видимост, без проблеми за Евтимов, слаб бе този удар. Опит сега за нова атака на Витоша. Центриране. Няма никой там в зелено. Не знам как реши да комбинира играча в зелено, но в крайна сметка едно подаване просто към вратаря Баданов, който сега със силен шут вкарва топката в игра. Първа топка спечелиха гостите тук. Отново активен е Християн Димитров. Нарушение срещу него. Ето виждате, има фейерплей. Веднага, извини се, играча в жълто и черно. Продължава атаката на зелените. Георги Найденов. Ще успеят ли да центрират? Бяха затворени там. И Александър Йончев и неговия съотборник. Ами въпреки, че повтарям още веднъж, не е от най-високо темпо, което може да наблюдаваме в матч от елитната група до 19 години. 4 попадения са много добър атестат. Сега нещо средно между подаване и удар отново на играч на Витоша. Внимаваше тук Баданов. Бе взел добра позиция. Отново първа топка печелят столичани. Загубиха много бързо. Венци Богданов тук оперира добре по лявото крило. Ще успее ли да стигне топката буквално до флагчето за изпълнение на глуф удар. Показа старания поне. Странично хвърляне, но забави се нещо, серийски сигнал. Даде знак да изчакат главния рефер Георги Иванов. Изпълняват сега гостите. Стилян Стоев ще хвърля. Не, отново ще бъде повторено изпълнението. Виждате как са притиснати тук буквално гостите в този ъгъл на терена. Трудно могат да изнесат топката. Отново играч на домакините на тревата. И ще се наложи отново влизане и на медицинското лице. Не видях да има някакъв сериозен контакт между изблъсък. Не знам кое е паднали на терена от жълто-черните. Прави добро впечатление, обаче бързата реакция на главния арбитър, който веднага спря играта. Това се случва обикновено, когато има контузия в главата. Виждам, че и двата отбора явно ще има пауза за точно така, за освежаване заради високите температури, глътка въздух и вода за двата тима, докато се оказва медицинска помощ на играча на Ботев Пловдив. Сега така един тайм-аут бих казал и за двамата треньори, и за Петър Пенчев, и за колегата му Никола Николов, да дадат указания и да променят нещо в последните 15 минути на това първо полувреме.
на двобоя от третия кръг на елитната юношеска група до 19 години между Ботев, Пловдив и Витоша София, който наблюдавате в ефира на B1B Sport TV. 3-1 за домакините след попаденията на Бисер Бонев в 9-та, Иво Казаков в 15-та, Мартин Русев в 18-та и почетно попадение за сега на гостуващия тим от Дуспа в 24-та минута на Чавдар Димитров. Добра резултатност. Така, малко, така се проточи това прекъсване, обикновено в мъжките отбори е само около няколко секунди, но тук така имат възможност малко да отдъхнат и двата отбора. Връщат сега на терена. Но играта ще бъде подновена с странично хвърляне. Не виждам да има смяна. Мисля, че всичко е наред с играча на домакените. Атанас Чернев ще изпълни този тъч. Ето го и сигнала. Така след кратко прекъсване отново е подновена играта. Казаков отново много активен. Отново ще опита стрелба. И отново така доста застрашително. Силен, плътен шут. Реагира вратаря Евтимов, но за него в късмет извън очертанията на вратата. Не се притеснява да стрелят от различна дистанция домакините от Ботев. А пък и както казахме вече, защитниците и играчите на Витоша стоят доста далече от своите противници, не ги затрудняват. И те имат възможност да обстрелват вратата от всяка една дистанция. Виждате колко бързо губят владението на топката зелените. Отново възможност за жълто-черните. Трифонов там, към Бисер Бонев, той към Казаков. Този път с дружни усилия успяха да изчистят топката в предни позиции. Нарушение е извършено тук в нападение. Понакъса се играта в тези последни 5-6 минути след така сравнително първите 20 минути без много нарушения. Тя далеч напред в половината на Ботев. Номер 5 Стилян Стоев ще хвърля отново. Възможност за Витоша. Какво ще измисля тук? Номер 11 е затворен там. Боян Трайков. Също двама играчи в жълто и черно. Високия Мартин Христов срещу него като стена. И в крайна сметка топката му бе отнета. Възможност обаче за контра. Отново грешка на Витоша. Богданов набира скорост тук. Срещу него Георги Найденов ще успее ли? Да, успя да го забави поне. И нарушение на Найденов. Срещу Богданов. Още едно центриране ще последва сега от границата на наказателното поле. И трябва да внимава пак бранителите в зелено, тъй като до сега проспаха няколко такива центриране. Така стана и третия гол на Мартин Русев. Него е персонален пазач за късна и на първа града. Бисер Бонев отново ще изпълнява. Цат не е изпълнител на тези статични положения. Стена от двама души. Видим сега какво ще измисли Бонев. Меко центриране. Този път успя да се справи вратаря Евтимов, макар че не изчисти по най-добрия начин. И бранителите пред него помогнаха, но справиха се тук гостите. Отново изсипана топка към точката на Дуспата. Излезе Милко Баданов. Малко назад бяха двамата нападатели на Витоша. Може би по-рано трябваше да тръгнат, но пък предполагам, че са се пазили и от засадата. Бисер Бонев сега. Отново двойно подаване с Трифонов. Отново Бонев шут на Бисер Бонев. Този път страни от целта. Похвално усърдие за играча с номер 17 в жълто и черно. Отново дават сериозна заявка, че школата на Канарчета ще попълни
мъжкият тим. На Ботев Пловдив. Така че продължава да произвежда таланти. Школата на Канарчета. Отново Богданов тук. Добре позициониран. Виждате как лесно и спокойно се разиграват играчите на Ботев. Никой не ги притеснява. Сега чак се засили малко Чавдар Димитров, но Богданов получи. Опита се от въздуха да смени посоката. Добре го направи. Бонев. Надясно Итов ще центрира. И ъглов удар пореден. Вече им изгубих бройката. И отново Бисер Бонев се запътва към флагчето за ъглов удар. Отново съдийски сигнал. Сочи нещо главният арбитър към централната линия. Дали пък няма смяна да бъде извършена. Не виждаме от тук. Петима в жълто-черно виждам в наказателното поле. Естествено над всички Танаш Чернев, може би най-високия на терена. Центриране на Бонев сега, този път боксира. Отново не по най-добрия начин Александър Евтимов. Но успяха да се измъкнат и от тази ситуация. Играчите на Витоша. Тъч за Ботев. Но бяха надиграни тук. Възможност няма никой обаче тук в тази зона. Около точката за дуспата. Двама играчи жълто-черно очакваха въгъл на наказателното поле. Ако имаше там играч на домакините, отново така почти сигурно бих казал, че ще да стигна до четвърто попадение, тъй като оставаше фронтално сам срещу вратаря Александър Евтимов. Сега капитана на гостите Кристиян Димитров. Върнаха се тук почти всички играчи в жълто-черно. Бонев отново в основата на това отнемане. Доста грешки, брак в действията на двата отбора. Продължава атаката на зелените, но без никаква перспектива. Сега загуби тази топка Боян Трайков, но може да стане опасна контратака. Прозвуча сигнал обаче, че има нарушение срещу него. Доста спорна бе тази ситуация, но пък трябва да се доверим на главния селя, който бе много близо до събитието. Центриране сега отново в много изсипани топки ръчат играчите на Витоша. Сега възможност за шут. И ето, ето една много добра ситуация за състава на Витоша. Теодор Димитров, ако не се лъжа бе това, което стреля. А виждам, че с номер 10 Станислав Петров се е появил в игра. Явно това прекъсване преди ъгловия удар е било тази първа смяна, която е извършил наставника на Витоша. Така че отбелязваме влизането на номер 10 Станислав Петров. Ще уточни малко по-късно кой е напуснал терена. Ето той сега игра с топката с номер 10. Явно, може би заради здравословен проблем се е стигнал до тази ротация, тъй като рядко се правят смени преди почивката. Трифонов се бори сам срещу двама, успя да ги преодолее, но можеше да... Филипов се намеси добре. Петров отново номер 20, добре се проявява то Християн Димитров. И няма кой да засече там това центриране на Християн Димитров. Има хубави така фойерверки от страна на Витоша. Така някои ситуациите може би ги подценяват бранителите на Ботев. На два пъти така прострелно центриране нямаше кой, но и бранителите не успяха да изчистят. Така че след отбелязването на дуспата и намаляването на резултата 3 на 1, определено можем да кажем, че Витоши се старае по някакъв начин да опонира на съперника в,
фаза атака, но продължават грешките в дефанзивен план. Влязаха няколко удара и на Бонев, и на Казаков, и на Трифонов. За сега поне се разминават далеч от целта, но не знам късмета дали ще ги покрива постоянно. Да, виждам играч в зелено, е точно до скамейката и явно е получил травма. Ще го уточним кой е. Тук с крак сега силно напред Милко Баданов. Нарушение сега. За Ботев много бързо изпълнил към Трифонов. Първи жълт картон, ако не се лъжа, на капитана Кристиян Димитров. За това нарушение не можахме да видим точно момента на сблъсъка, но той бе най-близо до съдията. Така че отбелязваме и първи жълт картон в тази среща. Бонев, щатният изпълнител за Канарчета, центриране. Този път на задна града, далеч в страни, но справиха се. Отново опит за атака на Витоша. Справиха се и тук пък и сега домакините. И Богданов отново набира скорост. Бисер Бонев. Ново центриране. Този път без проблем пропусна обаче топката. Направо си я изпусна Александър Евтимов. Груба вратарска грешка, но явно не очакваха такъв подарък домакините и, така, и не можеха да повярват. Много груба вратарска грешка, но за късмет на Александър Евтимов нямаше никой от жълто-черно близост да го накаже за четвърти път. Още едно грубо влизане тук. Дали пък няма да видим втори жълт картон. Да, точно така. Цончев ще го получи от състава на Ботев. Опасна игра. Още веднъж да повторя. Ботев срещу Витоша. Матч от третия кръг на елитната юношеска група до 19 години в ефира на Биоамби Спорт ТВ. 3-1 до момента за домакините, след като Бисер Бонев откри в 9-та минута. Казаков покачи 15-та на 2-0, Мартин Русев направи резултата класически 3-0 в 18-та, а в 24-та от Дуспа Чавдар Димитров върна едно попадение за Витоша. А вече сме към края на това първо полувреме. Поглежда своя часовник, главният съдия. Така за Витоша сега възможност. Ще има ли удар за Суети се? Засада, топката е в мрежата, но няма да бъде отчетено това попадение, тъй като бе вдигнат високо флака за засада. Силно напред. Вратаря на Ботев, лови Евтимов без проблеми. Отново Кристиян Димитров. Много добре, много отлични пробиви по десния фланг. Създава опасности там в защитата на Ботев. Последни секунди на тази първа част. Имат ли време за още една атака домакините? Бонев. Към Стефан Попов. Тук претъпи се тази атака на Ботев. И край на първото по време Ботев Витоша 3-1.